Здравейте! Ето тук ще ви покажа едно животинче, на което му казват сляпо куче. То нанася големи вреди на селските стопани, изобщо на градинарите, които се занимават с садене на разни култури. Ние садиме, а той изнася нашата продукция. Някои ще кажат убиец. Да, ама това са хора, които купуват всичко от магазина и нищо не са садили сами. Като посееш нещо и това животинче ти измъкне половината реколта и се вбесяваш. Почваш да търсиш разни начини да се отървеш от него. Така направих и аз. Четах в интернет какво ли не, как да се отърва от него. Пробвах разни начини. Единственото животинче, което успях да изкарам от тунелите му с мотика, това беше преди доста време и повече не успях. Трябва да чакаш дълго време, докато размърда пръста и там да удариш с мотиката и да го изкараш от тунелите му. Най-накрая попаднах на едно устройство, което ще ви го покажа по-късно. Но сега ще ви покажа колко труд трябва, за да му намериш тунелите първо. Да видиш какво прави това животно с твоята земя, където ти си вадиш хляба. Това са неговите дупки, където аз съм го търсил. Тука. Там. Насякъде съм копал, докато му намеря входа. Най-накрая попаднах на едно устройство, ето сега ще ви го покажа тук. Някой, ако наистина иска да се отърве от него. Ето така изглежда това устройство. Преди няколко месеца струваше 100 лева. Аз си го купих и снощи това е първото животинче, което спря да ми досажда. По-рано купих